Так, добър ден. След 10 дни усилена работа с отделните екипи през учите сектори. Освен програмата, която предложихме при няколко месеца, сме направили и нови допълнения, нови анекси към нея. Искам да съм благодарен на младежите от ГЕРБ, които ме направиха оптимист за партията, защото с над 250-300 младежи съм следял тези дни. Не съм очаквал, че имаме толкова силна подрастваща смяна от толкова грамотни, умни, красиви, отговорни млади хора. И мисля, че не че другите са застарели, мисля, че може да направим една много добра гама от най-добра смес от знанията, уменията на доказани, успешни министри с младостта, дразновението, силата, амбициите и енергията, която имате вие да се канализира в полза на обществото. Защото хаосът, ченгеджийството, което в момента ни вкарват и разбира се, после мълчат. Това, което изтърмането всъщност започна да си назначат хората в митниците, в НАП, ДНСК, в горите, нищо общо с това, което има като единствена цел на служебно правителство да проведе честни, свободни избори. В момента имаме едно състезание от един кандидат президент с неговия щаб, стои по министерство. Няма парламент, няма друга институция. Аз не знам, света има ли такъв аналог. За едни избори кандидата за президент да е едноличен господар в страната. Разбира се, ние ще се готвим много добре, подготвени сме и хаоса, който и страха, в който искат да накарат да живеят хората, няма да стане. Защото когато управлявахме ние, нашето коалиционно правителство, защото някои социолози си позволяват да кажат ГЕРБ били сами. Напротив, ние винаги сме управлявали в коалиция. Предишния мандат с Реформаторския блок, следващия мандат с Патриотичния блок. И аз съм много щастлив, че колегите от ВМРО, ВОЛЯ, НФСБ се организират и се заедно на избори. Освен това, ние сме ГЕРБ СДС. Също нека да се има предвид. Така че пълна мобилизация и затова днеска мога да обявя и ръководителите на двата най-важни щаба. Националния с заместник-председател на партията Томислав Тончев и Софийския с заместник-председател на партията Дани Мих. Всички вие като членове на Софийския щаб ще имате възможност да се представите сега и да кажете с какво ще донадградите и как ще се обърнем към софиянци, не само. Мисля, че всички го виждат. И южните ги, завод за отпадъци, булеварди, градини, паркове, фонтани. И наболелите проблеми, особено с детските градини, детските градини. Той трябва да бъде решен тези дни. Защото за радост, София се увеличава с 4-5 хиляди деца на година. Това означава, че София трябва да строи минимум по 15-20 детски градини на година. И тук ЗУТа трябва много внимателно да се направи. Като даваш разрешение за един строителен комплекс, трябва да общината да изиска там да има поне 2-3 детски градини. Че хората се населяват и след това казват, ама къде ми е детската градина ми? Само като станахме, бяха реституирани пълни данни, продадени, унищожени на 45 детски градини в София, то се е в център. И това наследниците на една партия в момента експлоатират, които те направи. Стотици детски градини сме построили ние в ГЕРБ,
което се гордеем и още ще построим 65 милиона авансово превърнато на Столична община само за детски градини, но те няма да са достатъчни хичи. Но до тук бяха. Слушайте, това са хората на 2 години за общински съветници, районни кметове, за кмет на София, от тях ще избереме кандидата. Така че всичко това, което говорите, не ви го препоръчвайте. Просто го свършете. Бусите с двойни дъна от Костинброд, където ГЕРБ сме извозвали бюлетини. От печатницата на червения депутат Петър Кънер, примерно или някоя друга. Още чакам да ги видя, не съм ги видял. А надали някой ще ги види. Що ги няма. Още чакам да видя кетчерите, които фабрично не могат да записват, а ни обвиниха тогава, още колегата Цветанов беше тук, че едва ли не, сме записвали. Сега ни обвиниха пак в същото нещо. Само че тези, които записваха, сега са във вътрешно министерство. И точно те направиха въпросната операция, където източиха скреча от тая рогарата, за да видят кои и как са пътували. И сега пак му виникаме същото и казаха, че едва ли не си били унищожили някакви записи наводнено. Поискай по достъпа на информация. Отиди, виж в кое мазе, как се е наводнило, кой ги унищожил, как са се унищожили електронни носители в мазето. И така нататък. След като освобождават шефа на ДАНС, сега да видим достъп, да видим защо, как и къде. Окей. Okay. Аз приемам. Областните управители, че ги сменили. Имат отношение по изборите. Полицейски шефове сменили. Имат отношение по изборите. Независимо, че ние проведохме честни избори и всички ги признаха. Не? Но приемаме. Приемаме, че дори и ДАНС има отношение по изборите. По отношение за изборите имат митници, освен да им събират пари явно, защото върнаха шефа на Орешарски на митниците. Нали така? Те и Орешарски го върнаха. Те и Орешарски върнаха, но шеф на митниците, кое налага по изборите, каква му е роля? Или шефа на ДНСК? Какво ще спомогне за изборите? Ако има редовно правителство, да ги сменят всичките, тяхна работа. Но сега, нали, по Конституция ролята им е да проведат честни избори. Какво отношение имат тези смени? Така че, ето ви пряка задача. Вие, младите, идете и проверете. Къде, как и защо. Ние също искаме, ако някъде има, аз съм почти убеден, че не, така, да се разграничим и ние. Това е една малка част от Софийския щаб, най-вече районните кметове, защото е много важно, проблемите, които имам и имаме възможност да ги решим, да бъдат решавани. Мисля, че той е изцяло ориентиран към не само младите хора, а и към работещите хора, към мислещите хора, към знаещите и искащите да постигат успехи, които искат да не живеят в хаос и да не бъдат зависими. Защото махането на шефовете на служби, особено сега на ДАНС, разбирам, че е станало, единствените причини са разкриването на шпионските мрежи на Русия. Единствените. От тук нататък никой, мога да се обзаложа за всеки един от вас, вие сте млади, живеете по-дълго, никога в България повече няма да разкрият руски шпион, никога няма да се сложи някой повече главата в торбата. Извинявам се на тези момчета, които съм ги карал да защитават националната сигурност, а те били непочтени според някого. Слагам бас с всички. Повече руски шпиони няма да бъде разкрит. Нито мрежа. Това е причината да ги махнат. И си измислиха за това. Искам ти сега да се внедрите и като тях нахално, брутално до края да изчистите
какъв го и как са послушвали. Ако някой е работил или си е говорил с криминалния контингент и е попаднал на мероприятие, това е съвсем друга тема. Но да сменя шефовете на служби, когато ти си само един служебен министър, не го разбирам. Това е реваншизъм. Тук ние много можем да говорим. И може би вече е време да говорим. Къде работеха децата им, на нашите опоненти, нашите правителства. И дали сме... Но днес е хубав ден. Днес е хубав ден, защото оптимизъм има в нас. Виждаш колко бързо се почувстваш стар. Аз вече... Това исках да ти кажа, иронията. Прави си сметка един мандат премиер и вече Криско ти тише в гърдата. Това е положението. Слушай, една седмица кандидат премиер и вече тая работа става. Една седмица кандидат и така. Така че с това, мили мой, отутре имате НДК щаб, осигурени възможности, отивате, работите и искам, Дани, ти за София, то ми за страна. Искам по същия начин по секторните политики. Другата седмица да продължим, за да може хората да видят максимум от колко много нови, млади, образовани и от християните, и от мюсюлманите, и католици имаме, от всички в партията. Така че няма си разваляме настроението с тези. Те, освен хаос, те почтенност няма. И, за съжаление, когато станат факт всичките им опити, а и успешни за преврат и влизане през задния вход на комунистическата диктатура, така е било 44-та година, аз съм се чудил как е станало, то точно е така е станало. Избили са елита на нацията и след това, айде 45 години комунизъм. Това в момента се опитват да направят, само че през задния вход. И не е случайно да се направи правителство. 165 депутати да имаш и да направиш правителство. Нарочно не беше направено, явно, нали, схемата е по-дълбока, за да може това правителство да свърши мръсната работа на кандидата за президент Радев. И тук аз нямам съмнение. За съжаление, много пъти сме минавали през такива ситуации и пулки не сме си извадили като нация. Затова ние искаме да покажем как виждаме ГЕРБ следващите 10 години. И вие сте гръбнака на това. Малка част е тук, защото не може да събере. Все пак едва му се оправихме с пандемията. Да сте ви живи, здрави, успех, от утре в щаба. Каквото решите, както го решите, вие носите отговорност. Благодаря ви. Благодаря.